Добрый день, господин Стоилов. Много радуемся, видим вас и направим днес интервью в проекта на 55 години Олимпийска джудо. За первый вопрос, който постоянно питам хора, то е, какво означава джудо за вас? Джудото е самовъзпитание, уважение към противника и трудолюбие. Тъй като съм президент на Българската федерация по джудо само от една година, това е нова дейност за мен. Но като спорт джудото аз го познавам много отдавна, тъй като самият аз, когато съм се занимавал с самбо, първият ни треньор, който беше господин Колца, който беше треньор на България, той ни събираше всички самбисти и джудисти да тренираме заедно. И така, че мога да кажа от съвсем ранна възраст, от 18 годишен, 19 годишен, много добре съм запознат с спорта като спорт, говоря за джудото, тъй като имах възможност да тренирам с един от най-добрите по това време руски специалисти по джудо, съветски, по-точно. Благодаря. В история за българска джудо има спортисти, които спечели медали в Олимпийски игри. Но повече от 15 години няма такива успехи в Олимпийска игри за България. Последен, кой спечели медали, той е Георгиев. Да. Какво ми можете да каже по тази въпрос? Защо така случи? Какво сега ви, как президент на Българска федерация джудо, правите да промени тази ситуация? Ами вижте, ако се върнем в последните няколко години назад, наистина българското джудо има много сериозно отстъпление. В годините, в които аз бях спортист, ние почти нямаше европейско, световно, дори на олимпийски игри, винаги взимахме медали. Имахме много, много сериозни поколения джудисти. Не искам да влизам в подробности, нали, какво е било в тези последни 10 години, защото това са били мои колеги, които по една или друга причина не са се справили, те резултатите ги показват. За тази една година мога да кажа, че стъпките, които направихме напред, които аз абсолютно считам, че не са достатъчни, но времето е много малко. Една година за един спортист е нищо. Да. Говоря за високо разряден спортист. Да. И въпреки всичко, ако погледнем преди 4 години на Олимпиадата, имахме една квота, само един представител. В момента имаме 3 сигурни квоти и почти още една сигурна четвърта, което е ръст е в 400%. Имаме медал от Европейско първенство, имаме пето място на световното, където се разминахме медал за бронзов медал за части от секундата. В Минск на Европейските олимпийски игри имаме второ място. В кадетите имаме 2 медала на Европейското първенство. Един сребърен, един бронзов. На Олимпийския младежки фестивал имаме второ място. Мисля, че пътя, по който тръгнахме, аз винаги съм държал, че без масовост, какво означава масовост? Малките, кадетите, младежите. Ако нямаме силно присъствие, няма как да имаме и при мъже, и при жени. И затова в последната една година много, много сериозно работиме в тази насока. Естествено, 20-та година Олимпийска и правиме цялия акцент е върху олимпийската подготовка. Но, както говоря с моите колеги, тя Олимпиадата идва и ще мине. Обаче идва 4-годишен цикъл, който ние много, много добре трябва да помислиме. И не само да помислиме, да вземем практически действия. Тези неща, които са ни в главите, да ги преобразуваме в работата на татамито. Така че
Аз като цяло съм доволен от работата на треньорите, на състезателите, на колегите тук, в, които се занимават с административната част в Федерацията по джудо. Вървиме напред и се вижда. Но имаме много, много, много още да вървиме, тъй като аз като човек съм изключително амбициозен и се стрема към състезателите да им давам същата амбиция за успехи, а техния успех е на татамито. Добре, много благодаря. За сега, по тази въпрос, какво ви отговаря за следваща година, идват олимпийска година, и кой из български спортисти могат да приеме участие в олимпийски игри в Токио и кой из тях имат голяма шанс, според вас, как на президента на Българската федерация джудо? Ами вижте, Ивелина Илиева на 57 при жените, тя на това световно първенство се размина от толкова от медал. Ако е здрава, което означава за всеки един спортист, дали е българин, руснак, казахстанец, японец, не е ли здрав, може да е един от най-водещите спортисти в света. Знаете контузите в този спорт. Говоря за всички. Ивелина е... добре се развива, много се надявам, най-вече да е здрава, другото зависи от нея. Тя е потенциална медалистка за мен. 60 кг. Янислав Герчев, един от най-опитните ни състезатели. Да, вече в зенита на 28 годишна възраст, в джудото на 60 кг, които свалят непрекъснато килограми, вече се изхабяват. Но той, ако има ден и е здрав също, защото той е един от състезателите с най-много контузии, също мога да се представи достойно. Ивайло, 81 кг, за него да не говорим, той е в световния елит непрекъснато, в момента е пети в ранглистата, между другото както и Ивелина. Това са състезатели изключително сериозни, изключително подготвени и най-вече мотивирани. Както казах, че имаме шанс за континентална квота, а и не само за континентална, имаме двама човека, които имат огромен шанс да вземат четвърта квота за България. Това е Дичев, който се бори на тежка категория, който се подготвя непрекъснато в Япония, защото там е студент. И на 66 кг има един изключително млад състезател, който е 20 годишен. Но и той има сериозни шансове. Все пак до квотите, когато се набират точки, има повече от 6 сериозни състезания. Така че ще се готвиме. Мисля, че говори за Дичев и за категория 66 кг. Мисля, че тези момчета могат да вземат още една допълнителна квота, един от двамата. Българска държава за последни 5 години организираха някои крупни турнири по джудо и вие казахте това. Всяка година има Европейска купа. Какви перспективи в бъдеще за организацията турнири в България? Както вие го, както казахте, ние всяка година имаме, сме поели ангажимент към Европейския съюз по джудо. Тази година взимаме и точки за Олимпиадата, тъй като Олимпийска. 1 и 2 февруари приемаме мъжете от Европа. За сега заявките са доста сериозни. Всички разбираме, че това е началото на Олимпийската година. 1-2 февруари, това е самият това е начал, турнири, да. И ще очакваме много голяма конкуренция.
българската държава изключително много ми помага, заедно с премиера господин Борисов, с министъра на спорта, наистина получаваме много сериозна помощ. До сега в зала Арена Армец никога не се е превеждало, защото това е европейска купа, не е световно първенство, не е европейско. Но ние решихме, тъй като е олимпийска годината, господин Соловейчик тази година идва два пъти, вижда се с премиера. Знаете, господин Соловейчик е президент на Европейския съюз по джудо. Преди един месец беше пак тук. Направихме, подписахме меморандум за 3 години. И във връзка с този меморандум 22-а година сме удостоени с честта да приемеме мъжете и жените, най-силните спортисти на Европа, което българското джудо никога не е приемало мъже и жени на европейско първенство. Това е един пик, който и аз съм щастлив и искам още веднъж да благодаря на българската държава, защото таксата е много сериозна, която трябва да плати държавата, нали, за да вземеме състезание от такъв ранг. Така че наистина сме много щастливи и ние имаме сега 20-та, 21-та, 22-та много така сериозна работа, не само административна за самото провеждане, а да се представим и достойно, защото е ясно, че на това европейско първенство за мъже и жени ще участват и много от младите състезатели, които почват новия олимпийски цикъл, нали? Който ще почне сега, веднага след свършването на олимпиадата. Ние от до година 20-та, от декември месец, реално почваме целенасочена подготовка за след 4 години, за следващата олимпиада. И продължавам за тази въпрос. И има ли, според вас, има ли шанс в бъдеще да България приеме световно първенство по джудо, а може би да и олимпийски игри? Вижте, България като държава олимпийски игри не е в състояние в момента, нали, да приеме. Това е много сериозно. Отварям скоба, ние правим всичко възможно, защото аз съм част, нали, от екипа и на Олимпийския комитет, Български олимпийски комитет. Правим всичко възможно държава, спортно министерство, Олимпийски комитет да вземеме младежките зимни олимпийски игри. България трябва да има някаква стъпка преди да мисли за състезание от такъв ранг. Говорим на олимпийско ниво. Но когато говорим за световно първенство, аз това мисля вече, че като се представим, а ние съм сигурен, че така ще направим нещата, за в организационен план да се представим повече достойно, нали? Тогава вече ще имаме шанса и, как да кажа, лице и очи да се обърнем към Световната федерация по джудо, да кандидатстваме за световно първенство. Аз съм наясно, аз в качеството си на бивш президент на федерацията по самбо съм правил 3 световни първенства в България и сигурно 5 европейски. Нали? Ми е ясно отговорността. Но човек не трябва да прескача етапи от развитие, защото винаги оставаш във въздуха. За мен е това, което направихме, беше повече от правилно да кандидатстваме за европейско първенство, да го получиме, да сме финансово коректни към Европейския съюз по джудо. Ние може да се каже, че сме единствената държава, която 2 години преди провеждането на първенството, даже 2 години и половина, сме платили таксата. Така че ние показваме като държава и като федерация по джудо как трябва да се работи. За последните време спорт, джудо как спорт, получих много промяна. Според вас тази промяна е добре ли за джудо как спорт и какви по-хубави? Вижте, аз в момента, това,
това, което аз почти не пропускам голямо състезание в последната една година от труда на Гран При, Гран Шлем, Европейско първенство, Световно първенство, това е най-високото ниво на спорта джудо. Аз, като бивш професионален спортист, това, което виждам на татамито, изключително много ми харесва. Винаги има различните страни, различните държави, различен поглед върху правилата на спорта. Като пример, примерно всичките азиатски републики, които бяха в състава на Съветския съюз, сега самостоятелни държави, като почнем и Казахстан, Татарстан, Азербайджан, всичките, по Каспийско, борците, те имат специфичен стил на борба. Да, точно. Те имат естествено и различен поглед върху правилата на джудото. Но ние затова сме световен спорт. Защото, да кажем, България, Русия, Германия, Франция се борят по друг начин. Тези републики, начало с Грузия, се борят по коренно различен начин. Разбират спорта по коренно различен начин, като постройка. Говорим като постройка, като изгледнеш съпът, дори подготовката на спортистите, което, както казахме преди малко, обусловено за това. Не можеш те да се борят по един начин като деца, защото знаете, в тези републики те и на тревата се борят, и на това преди да отидат в залите, получават друг тип подготовка, той им е в кръвта. Така че в президента Федерацията по джудо в момента считам, че правилата са много добри. Аз съм убеден, че до Олимпиадата първо, че не е полезно, второто и няма как да се случи. Няма трезво мислещ ръководител, който 9 месеца остава до Олимпиадата и да променя нещо. Много държави поканят своите отбори по джудо треньори от други държави. Да. Сега кой главен треньор за национален отбор в България и вие как президент на Българска федерация джудо има ли някакви мисли за да покани някакви треньор от чужденци държави да помогат да подготви спортисти? Може би не говорим за тази година или следваща, може би на следващия олимпийски цикъл и така. Ами вижте, ние много сериозно с колегата ми Дане Стойков, с който заедно ръководим федерацията. Аз винаги обичам да работя в екип, независимо, че аз съм лицето. Но знаете, че сам човек трябва да има екип. Да. И с господин Дане Стойков от самото начало, когато сме начало на федерацията, го обмисляме този въпрос. Но този въпрос първо не е елементарен, защото както като държава, както преди малко говорихме за азиатските републики, така и България има коренно различен стил и на разбиране на спорта, и на подготовка. Но независимо, че сме много скоро, ние, примерно, господин Балабан, който е бесарабски българин, но израсъл на Стария Съветски съюз, после отделен от Украина, който е от старата така съветска школа, руска, украинска, както и да я наречеме. И тъй като вече успяхме той да вземе българско гражданство, дъщеря му е много добра, в нейната възраст съвсем младо момиче и около нея почнахме да събираме около него. Примерно първата стъпка е направена, тъй като ние в жени имаме само една жена. Последните 10 години просто не беше работено. И с Дане Стойков взехме решение, както казах, за младите и веднага, тъй като това ни дойде така като подарък от Всевишния, този човек, направихме го старши треньор на кадетките, на момичетата. И считаме, че ще имаме
за следващата олимпиада едно много сериозно звено. Аз много разчитам на него, така че това ни е първата крачка, която, защото той е чужд специалист, но не е българин. Mm-hmm. Това, че в момента има българско гражданство, не означава нищо. Да. Но за мен той е българин, нас са народни, просто има и в чужбина. Много сериозно мислиме след олимпиадата, нали? Който е много важно да почнем с нови олимпийски цикъл, дори с треньор от чужбина. Ние за младежите много държиме. Но сам разбирате, че това е много специфика. Първото при нас е много, много сложно с да върнем на очакванията за финансово заплащане, защото всеки човек, който ще дойде, ще има определени претенции. Да. Това е нищо общо няма, когато по времето на Съветския съюз идваха треньорите, Съветския съюз плащаше, те ни подготвяха, да. Нещата бяха много различни. Сега се на съвсем друг полюс. Mm-hmm. Но и въпреки всичко мислиме на тази тема, защото ни е ясно, че ние трябва да променим коренно нещата, за да вървиме напред. В Олимпийски игри 2020 година в Токио за първи път ще провежда отборно первенство. За отборно первенство. Да. Българският отбор ще бъде да участва и какви перспективи и какво положение? Всичко зависи от квотите, които ще имаме. Знаете, че там има изискване. Mm-hmm. Нали? Да. Кои категории и колко човека. Аз предполагам, особено ако вземем още една квота, нали? Mm-hmm. Че ще имаме възможност, независимо, че с непълен отбор, нали, да участваме. Mm-hmm. Всичко зависи от следващите квоти. Все пак ние до Олимпиадата имаме доста време, в такъв смисъл като състезания, като месеци са малко, но Световната федерация по джудо дава точките, дали, и Олимпийския комитет по джудо до края на май месец. Това са 6 месеца. Само сега има в Токио имаме гран-при. И след това гран-шлем в Китай, където се взимат изключително много точки. И като почнем от нова година, до юни месец сигурно има още 5 гран-при. Само като гран-при, да не говоря европейски купи, всички други неща. Така че времето, колкото е малко, за състезателите е много, защото има състезатели, както казах, от наша страна, от България, но те и много други държави правят същото като нас, които ще направят всичко възможно да вземат допълнителни квоти. Ви преди малко казах, не може да вървите напред на олимпийските ниво, ако няма фундамент. Фундамент, да. Фундамент, това е клубове в България. Клубове и децата, кои занимават се в джудо. Не само това, извинявам се, че ви прекъсвам, но ми задайте допълнително въпрос още. Да, и имат такива въпроси, как сега Българска федерация по джудо да подкрепя клубове, помагат да развиват клубове, да рекламират джудо, да прави така работа, да направи фундамент по-здрав, по-силен и по-широк. Това, което правим в момента, като помощ към клубовете, нали, екипи, татами, но ние нямаме проблем, това е хубавото, че джудото е много популярно. Ние мога да кажа съвсем откровенно, че сме в първите спортове по масовост. Да не кажа първи. Наистина, състезанията ни за деца, за младежи до
докато стигна до мъже, изключително популярен. Изключително, наистина изключително популярен. Което много ме радва. Но този фундамент, за който аз говоря, нали, е когато подбираме от тази масовост и ги вкараме в националните отбори, когато вече са 14 годишни, 15 годишни, вече са тренирали в клубовете, от, примерно при нас почват 7, 8, 9 годишни, той като стигне до 14-15 годишна възраст, той вече като влезе в националния отбор, той има този фундамент, основния. И от тук на там ние трябва да продължим напред. Този треньор, който работи с най-младите, с кадетите, нали? Трябва да са наистина много добри и да могат да работят с младите. Защото аз знам от себе си най-добрия пример. Аз винаги съм бил треньор на мъже в националния отбор. Опитвал съм се да тренирам деца в чужбина. Никаква огромна разлика, никаква близост. Така че това също е много специфика. Треньорът може да е изключително добър, но да не може да работи с деца. Има такива треньори. Има такива треньори. Така че аз съм напълно наясно какво ни предстои и какво търсим. Но да продължим вашия въпрос, аз... Това ни е основното. Да, даже с колегите като говорим, да, знаем олимпийска година, всичко това ни е ясно, но ние не забравяме малките. Това ни е основното. Клубовете и така наречените гарнитури на младежи. Защото те пак са деца. Те са 14, 15, 16 годишни. Те са деца. Да. Това са деца. Така че ние въобще не ги забравяме. Но ние като държава, тъй като сме много малко, ние не сме Русия. Но в Русия една Москва сигурно има 50 клуба. Това е истината. Да. Конкуренцията е ужасяваща. Да. А ние, ако не се събираме тези деца от 14 годишни, 15-16, не ги вкарвам на целенасочена подготовка, нали, с националния отбор, много трудно ще се получава при нас. Изключително трудно. Това го имам и от опит и като състезател, и като треньор в националния отбор. И след това в Израел съм работил. Общо взето имам, независимо, че те спортовете могат да са различни, но спецификата е една. Нали, начина на мислене, на подготовка и така нататък. Така че в това отношение Дами Стойков мислиме, че трябва клубовете да им помагаме, да работят, но трябва да ги събираме в два пъти в седмицата да тренират с националите. Общо. Примерно в една София са 6 клуба или 7 клуба. Това са много хора. И събираме в Диана Бат, където са началите. Да се виждат, тренират тайни. Извън лагерите, които си има само за националите. Говоря за общите тренировки. Това е пътя. Ние като държава нямаме друг път. Аз задавал за вас първи въпрос, какво означава джудо за вас? Да. А какво означава за вас олимпийски игри? Първо, за мен това е една сбъдната мечта, че като ръководител на определен спорт ще заведа състезатели да се състезават олимпийски игри. Аз самия поради политически причини, вие сигурно помните, да, че до последния момент Москва 80, самбото беше включено в игрите. В последния момент заради хокея на трева за жени, Индия, огромна държава, направиха и реверанс от тогавашният ръководител на Съветския съюз Леонид Брежнев. Нали? Така че аз като състезател пропуснах олимпийските игри. Така че вече се готвихме, всички знаехме, че ще участваме. И сега това е наистина една сбъдната мечта. Олимпиадата е, нали, за всеки състезател, спортен ръководител, треньор, върха на подготовка, на постижение, все пак 4 години не са малък период от живота на който иде човек. Така че това е сбъдната мечта, мога да кажа. И в завершението на нашата беседа
Това е последният въпрос, може би малко странен, но аз винаги е така да задам. Какво ви можете да пожелавате хора в цял свят? Например, има така възможност да кажи нещо на хора в цял свят. Какво можете да пожелавате? Не само за джуда, а просто това... Разбирам всичко. Значи много хора казват първо мир, което да, защото без мир няма живот. Това е истина така. Но за да се стигне до един до мир в световен, трябва да има уважение между хората. Между всички хора. Между слоеве, всички, дори цвят, религия, ръс, всичко. Всичко в пълен мащаб, основното уважение е разбирателство. Без тези неща няма да има мир. Затова пожелавам първото е да има здраве, да няма глад, защото в определени държави има и глад, всички го знаем. Да се уважаваме и когато има възможност една държава, един човек, един народ да помогне на друг, да го помага, да помага. Защото аз, моето мото в живота е, че една държава или света без мене, вас, хората с които са, няма да ги има. Ние сме част от това нещо. И ако ние с вас не правим това, което е полезно за другия, нали? И за себе си, нито народ ще има, нито държава, нито мир, нищо няма да има, няма да има свят. Така че това пожелавам на света. Много благодаря и аз пожелавам на вас всичко добро и за успехи. Благодаря.